Здравейте хора, аз съм Дейвид и сега ще правя томбола за тези брони. И също това имам да минете. И не знам защо не мога да ползвам. И един от вас ще получи тези брони. Sharpness 5, Parspec 2, Protection 4, 4, Flame 1, Power 5 и тия легендарки. Така. Днес ще правя една томбола, следващите дни ще ще оцелявам на Skyblock. Не съм се сетил тук да оцелявам на Skyblock, защото тук съм се развил, ще направя някакви такива работи тук нагоре. Списа нещо такова. Как се казваше това бе? XP Grinder или какво беше. Ще го направя да падат монстъри по някакъв начин. И така. За томболата ще ви покажа как да се запишете в описанието. И така. Тези неща ще ги запазя и първия, това ще го обясня в описанието и ще ви кажа, там ще си дам скайпа. И първия, който ще си дам скайпа. И който ми пише първи на скайпа, че се е абонирал, харесал видеото и го е коментирал, на него ще му дам целият този сет и всичко това. IP-то също ще го дам за сървъра. И ще дам подробности в клипа. Добре. Ще дам подробности за това в клипа. И очаквайте епизодите ми на Skyblock тук. Защото съм заразил много. Да, сега ще ви покажа. Тук 6 с дърво. С дърво, много дърво. Тук имам кирки айрон. Тук имам кофа. Още не съм залагал, пък имам пържоли. Не съм си ги вземал от Dominator, защото както виждате аз не мога да ползвам. И... Аре бе! Ара! И добре. Това беше. Благодаря, ако сте се записали все пак. Благодаря ви предварително. Благодаря ви за 21 абоната. Без вас нямаше аз съм нищо, разбирате ли. Благодаря ви много за тези абонати все пак. Продължавайте така. Ако ви харесват видеотата, разбира се, не ме карам на сила. И... който иска да снима с мен, давам си скайпа в описанието. Пращам покана, ще го приема сигурно след няколко дена. Не след няколко дена, но когато имам време. И ще се разберем, ако е приел и томболата. Ще му дам работите и ще почнем да снимам някой път заедно, ако иска. И добре, ще дам подробности в описанието, ще почнем да снимам на този Skyblock, защото